Здравей, господин Дърво! Как си днес? Здравей, Христо! Справям се много добре, благодаря. Чух, че всички живи същества дишат, за да оцелеят. Аз вдишвам и издишвам през носа си, но ти нямаш нищо, което да прилича на нос. Как успяваш да оцелееш? Добър въпрос, Христо. Листата ми помагат да дишам. Листата ми имат малки пори, наречени устица, които се отварят, за да извършвам обмен на газ. През деня, при наличие на слънчева светлина, приемам въглероден диоксид, който ми помага да готвя храната си. О, това е странно! А как си набавяш хранителните стоки? Ха-ха-ха! Хранителните стоки, които са ми необходими за приготвяне на храната, са въглероден диоксид, слънчева светлина и вода. Въглеродният двуокис го получавам през моя порообразен нос, наречен устица, а водата през корените. Клетките ми съдържат малки структури, наречени хлоропласти, които съдържат хлорофил. Въглеродният диоксид и водата, в присъствието на слънчева светлина и хлорофил, се превръщат в глюкоза и кислород. Аз освобождавам кислород през устицата. О, благодаря ти, господин Дърво! Значи така се получава кислорода, който дишам. А глюкозата? Глюкозата ме храни, за да оцелея. Съхранявам допълнителната глюкоза, която се произвежда под формата на нишесте за по-късна употреба. Твоят процес на приготвяне на храна е много впечатляващ, господин Дърво. Заслужава да има специално име. Да, Христо. Аз го наричам фотосинтеза. Господин Дърво, изглежда, че за фотосинтезата е много важно да има слънчева светлина. Да, Христо. Без слънчева светлина няма да има фотосинтеза. Разбирам. А какво се случва през нощта? Продължаваш ли да дишаш? Да, Христо. Дишам през цялото време, точно като теб. През нощта използвам кислорода, за да извлека енергията, от която се нуждая от храната, която съм произвел през деня. В този процес отделям въглероден диоксид и вода. О, изглежда всичко е доста различно през нощта, господин Дърво. А какво става през зимата? През зимата също няма много слънце, но зимата е доста по-дълга от нощта, нали? Да, Христо. През зимата аз не мога да произвеждам храната си. Ето защо трябва да организирам живота си така, че да се нуждая от по-малко енергия. Затова оставям листата си да паднат от мен. А хлорофилът отива в дънера ми, защото ще ми трябва през пролетта, когато ще има повече слънчева светлина и листата ми ще пораснат отново. Приятно ми беше да си поговорим, господин Дърво. Разбрах много неща за устицата и фотосинтезата. Много ти благодаря за всичко. Удоволствието беше мое, Христо.